нашия ВИК инженер, който ползваме, да направим съвместно заседание на комисиите по ТЕСИО и селско-горско стопанство, за да може, ако кажете и някои от другите, разбира се, всеки съветник е свободен да присъства. Освен това, да може тия неща, които притесняват както местното население, така и нас като собственик на язовира, наистина в конституционната документация да ги изчистим, да можем наистина да нямаме проблемни моменти за напред. Комисията по местно добре. Така. Господин Бончев, други има ли желаещи да вземат отношение? Ако няма, предлагам да отложим за следващото заседание предложението за одобряване на процедура за определение на концесионер, който е съгласен, моля да гласува с дигане на ръка. Против, въздържали се, няма, единодушно се приема. Материала е отложен за следващото заседание. Преминаваме към следващата точка, 27. Предложение относно изменение на решение номер 371, взето протокол номер 31 от заседание на Общинския съвет Садово, проведено на 23.06.26 година. Заповядайте, доказвате. Уважаема госпожо председател, за изменение на решение, които взето 391, взето на 23 юни, във връзка с допълнението на това решение, а именно за допълване с копия на протокол. Благодаря. Социалната комисия има думата. Комисията подкрепя предложението за изменение на решение 372 от 23 на 26 Селско-горско. Благодаря. Колеги, имате думата. Може ли малко автоматика? Добре, разбира се. Здраво. Страшно комисия да го Който не избегне? който не казва там. Сега това е проект, който не е път. Подахме за организираните проекти. И тази връзка това кандидатството и казват, че е добре да има партньори. Обединение професионалистов в който развитие. Сега е ревизийска. Има ли други въпроси? Ако няма, предлагам да прекратим разискванията по 27 точка, който е съгласен, моля да гласува с дигане на ръка. Против? Въздържали се? Няма. Преминаваме към гласуване. Който е съгласен предложението по точка 27 да стане решение на Общинския съвет, моля да гласува с дигане на ръка. Против? Против? Да. Един против? Аз миналия път гласувах против, всяка да гласувам. Въздържали се? Има ли? Така, с 12 гласа за, един против и друга въздържали се, предложението се приема. Преминаваме към следващата точка, други или разни. Уважаеми колеги, имате думата по 28 точка от дневния ред. Има ли желаещи да отношения? Ако няма, закривам днешното заседание. Моля само камерата там, кой... Палката няма ли го? Няма. Ние да викнем това. Лъчо. Да, там да остане. Лъчо ти окопчета. Esta не сме в шока. Аз знам дали мога да отида. Трябва да отстрани. Драскос. Приключи филма.